C'est joué rapidement avec Johansen. Johansen qui rentre dans la surface. Johansen, crochet. Et le deuxième but, troisième, pardon. Cette fois, sur le travail du Norvégien au deuxième poteau. Patterson, de ruimige zo heen, puchtige eruit. Als Smith er alleen wil je. Je toch die spruit er. Kleedje gewoon weer in de teef in de vaak. Smith Jerema, Johnson. Bjorn Johnson. Waiting to come on as Robbie Muirhead stands over the ball. Muirhead into the middle. Patterson tried to go up. Davis knocked it away. It's in. It's gone in, and Hearts have got the equaliser. It wasn't a thing of beauty, but congratulations all. Kommer igenom, kommer lite ur vinkel och kommer heller inte till skott. Här går det för långsamt för Joom. Istället här då, Muirhead i mål! Het hartstikke is weer eens vallen. Looking at Lasley, ball the football at that. Arno Juro, ball, Skanya, Johnson, Shimon Samson. Oh, it's a clear goal! Bjorn Johnson. A happy ball, near with him in a fifth line of Arno Juro. There's Muirhead playing forward. Shein and a Tusi in a fact. Sen är det Karlne, Lippenås en kilid. Sedis Johnson! Han är så drepte! A ball, mistake! Han är så ikon, så drepte! Hart, ett harsher, till mistake. Naast, er is een eentje. Boven de bal, Skynjelga. Walker, Tal, Magariru. Bjorn Johnson. Is je hier, Tal, like the Hearts. Prachtig finish hier. Oh, up the curl. Arsenio. Kolev към Арсенио. Хубаво центриране, шанс за отбора на Литекс и това е гол.
Ловчани изравняват в 74-та минута. Бьорн Марс Йонсен върви. Готовка ще проведе Черноморе преди своя двубой срещу Пирин Разлог. Тимът ще пътува за Банско в понеделник, където ще остане 2 дни преди да играе срещу Пирин Разлог. Това е първи двубой, с който Черноморе започва и защитите на спечелената купа. Добра атака сега на Литекс. Кристиан Малинов към Йонсен и това ще бъде 1-0. 73-та минута Литекс дочака своя шанса. Бьорн Марс Йонсен също във втори пореден двубой успява много. Продължава да бъде Арсенио. Бождар Васев му отне. Няма нарушение срещу Орлин Старокин. Арсенио, Бьорн Йонсен. Това изглежда много опасно. Данил Асприля, изстрел на Данил Асприля. Още една града. Бьорн Йонсен. 2-0 за Литекс. Градата бе на Данил Асприля. Там Состранов се опита да нахлуе по левия фланг, но успя Руснака. И сега Литекс бързо подновява играта, опитвайки се да използва момента преди гостите да се прегрупират. Подаване към Йонсен, той много елегантно копва топката и какъв гол на централния нападател! Изключително изпълнение на Бьорн Йонсен, който изравнява резултата в 2. Има качество. Хубава комбинация между Йонсен и Асприля. Данил Асприля не трябваше по-бързо да потърси свой съотборник. Топката му беше отнета. Тук Перес успява да изпревари Малашенокс. Попов. Хубаво подаване към Йонсен! Гол! Страхотен гол на Литекс. Втори гол на Бьорн Йонсен тази вечер. И ето, че централният нападател прави разликата между... Много желание. Играят със сърце. Играят със самочувствие. Тези неща липсваха в много от мачовете през пролетния полусезон, след зимната пауза. Сега Йонсен, чудесен финт. Дали тук резултатът ще бъде намален? Да. Чудесно изпълнение на американеца с норвежки паспорт. Той е точен отново. В Пловдив в останалите 4 двубоя тимът или завършваше наравно 0-0 или губеше мачовете си. Загуби от Бероя с 0-2, от Левски с 0-1 за купата. А сега резултатът може да бъде изравнен и той е Бьорн Йонсен. Възстановява Чворовича веднага да поднови играта. Георгиев към Никола Колев. Всъщност Пауло Регула. След това изстрел. Грешка. Йонсен 3-2. Прекрасен удар на Румен Руменов. Много сериозна. Навлязохме в последната минутка от редовното време. 3 ще бъде минималното допълнително, което Георги Йорданов назначи. А преди да изтекат и последните секунди от редовните 90 минути, Литекс може да вкара четвърти гол и го прави. Хет-трик за Бьорн Йонсен. Асистент за това попадение е Страхил Попов. Но само за един бой, той има 4 жълти картона. Бьорн Йонсен. Добро подаване наляво за Румен Руменов. Ще може ли той да изпревари Савио Сереко? И Савио бърса, същото важи за Румен Руменов. Топката е върната към Иван Горанов. Добро центриране към Бьорн Марс Йонсен и това е гол! 1-1. Тъкмо ви казах, че Бьорн Йонсен има само едно попадение с екипа на Литекс, откакто се присъедини към отбора. Ето го и второто. Направи впечатляващи мачове през миналата календарна година. Говори се много и за евентуално негова продажба в западен клуб. Може би двете неща нямат нищо общо, а може и да имат, но е факт, че в последните мачове на Лудогорец Кайсара не е чак толкова активен в включването си в фаза атака най-вече. De Fevereiro, Março, que se começam
a perceber os problemas financeiros destas equipas. Portanto, estamos ainda numa fase muito inicial da época, muitas notícias já. E Bjorn a fazer aqui o golo. É o 6º golo para Bjorn, ele que foi o único jogador em... O único remata à baliza, não é? Sim, do Atlético. Cano já bateu, tira Varela, a bola sobra para já, vai rematar já, defende Varela e é o gol de Bjorn.